Здравейте ви, боксери, аз съм Езефатъл, тук при мен е Влоги и сега ще оцеляваме. Кажи здравей. Здрасти. Това не е Влоги сервера, има всеки плагини. Само ние двамата сме в лайк листа, да знаете. Аре, аз ще убия овцете, ти събирай дърво. Окей. Да Чакай се... просто да малко сид. Не се очудвайте, защото... Не се очудвайте заради айтемите. Това е плагина на Евлоги. Човек гъмба ли си? Не. Окей. Нещо ми лагва, бе. Не. Sugarcane. Знаеш кой има? Какво? И аз щупя едно дърво с брада. Какво? Щупя едно дърво с брада. Ого, супер. Супер. Не, аз ти казах, че има всякакви погини. Аз събирам всяко дърво. Не знам за тебе. И то и аз. Трябва да има още две от тебе. Къде ли има две от тебе? Ялък. Какво ще да такова, бе? Да го убия ли? Биг. Това са 6 пажоли. Тук има някаква мина. Няколко ялък имам също. Събера малко кълъсъм. О, ето ми ще ето. Намерих. О, и джунгла. Дано на клипа не лагва така, както лагва на мен. Мен ми лага. Не, мен лагва снимането, не знам си. Де си правил? Ето кой накъде? Тук има ли пет? Де си ти? Пет пълни. Чачи. Добре. Или пък е там предлагам. Къде си? О, Айрон. Давай човек телепорт. Той не е ли читал? Чай взема Айрон. Карай. Окей. Чай, ще ходя нагоре да видя. Виж, така не искаш да си направим къща. Ела, следвам. Там де те сенда. Виждаш? Добре, че да събера още малко дърво. А? Да събера още малко дърво. Аз ще почна да я правя. Окей, аз ще го насъх след малко. Аз имам достатъчно, мисля. Много дърво не е излишно. Аз се огладнявам. Браво. Ето как ми се случва. Имам идея. Това. Клипа няма да правим много дълъг. Ще е някъде 20 минути или 10 минути. Сега ще малкам 5 минути, нека да кажа. Колко? 5-6 минути ще разкрия. 5-6 минути ли? Да, Само толкова. да.
Аз мисля 15-20 някъде. Да, толкова ще бъда. Аз казвам до колко е стигнал сега. А. Така. Как да изпусна като играем, защото направо. Сега малко по-добре. Какво правиш, бе? Пътека. Оу. Пак книга. Това е като стол. Абе, тук, защото не си виждам скина. Какво? Тук не си виждам скина. Ма аз нямам скинове. Става вечер, нямам и кол. Той не е добре. Къде да погледна малко книгата дали има. Правя крафтинг тейбъл. Какво? Да видя в книгата дали Знаеш, че има даже плугин за привече. Ама няма слагане. хората май няма да виждат нещо. Къде е просто това е поканата? Може да намерим. Ти не убили такова, бе? Нямаш ли вълна? Има лута в обата. Чупа каблстон и се появява дърт. Ще го видиш на клипа. Окей. Аре, някъде тук кол няма ли? Аз направих честове и печки. Може ходим да копаем. Чекнато му стана. Да го направим на ден. Да. Окей. Чакай ти дам зломото поне. Да направиш сега. Ела тук да спиш. Човек. Идвам. Да. Чай. Това се виж дет. Си легна. Крипър, келер. Така. Пар жълтия си взема. О, може. Виж какво ще направим. Човек, намали си звука от играта. Направо супер много шуми. Какво ще да направиш? Сними, окей. Така. Чай взимам малко да. Аз ще оправя така около. Аз ще... Изчакам с пакет лентите. Да хапна малко. Така. Да ядоси.
Маш кой да копае, ще направим иначе. А сега ще видим. Кол ни намерихме ли? Не, сега ще е такова на кол. Чай. What the fuck? Не, бе, ни дей пре, бе, ще намеря. Не е толкова строго. Ще си направя една айрон кирка и лопата. А сам за стъкла няма ли да ни трябва? Ще ни трябва. Чуем да убие тук един крипър. Той има тук антикрипър. Те, че ни правиш щета. Не ми питайте, зайци, защото изобщо няма да ви дадем. Какво? Казвам да не ми питат зайци това. Няма смисъл да ни питат. Зайпито ли? Да, бе. То го има в профила ми. И да, Ще това го рекламиш. То аз после ще го пускам за... той сервер иначе се е PvP сервер. Само ще махна плагина за Private, че то PvP сервер с Private. ти къде си? Ходи да събера един стак сент. Сега ще сложа. Намери ли кола? Направих малко сортове. Там храната. Сега ще платиш тая минус. Еми, не знам, чао. Това тук за градина. Сигурно е така. Е така те. Е така те, ще почвам. Само, че... Някой ми пише... Рампейдж. Само, че и без... Коло до никъде няма да стигне. Имаме чаркол. Еми, направи то, че. Направил съм. Дай ми ги. Аз ти дал си... Какво направи ти? Какво ще направя с това вижте към минута? После. Аз ще събера малко сент. Какво? Ще събера малко сент. За какво не? Не знам. Стъкла. А? Стъкла. За стъкла? Да. Ми то са пиче. Ще не казвам това. Ми казах ти, то вече се изпя половин стак. Ето ти е на киркела. Че с такова. Да. А. Така. Ти събери храна, че няма. Само намери някъде. Аз ще да купая. Прасета. Воу. На миналия клип се чувах по-силно от тебе. Омага това прасета пусна такова. Пържоли. Нормално. Новата версия ще и да пускат по 3 даже. Мисля от 1 до 3. Бях гледал на Venom клипа. Пъти.
Еш. Или не мога цели. Аз забравя да си сетна фон. Кой вика така, бе? Охо, какво намерих? Какво? Ела, виж. Изостава да мина. Ар други път е такова, бе. Не сега. Аз вече почнах да събирам айрон и такива. Ако искаш направи две до мене. What the fuck, бе? Знаеш как ме стресна, бе, бот. Охо, кол. Мале, как ме стресна. Ай, събирай, бе, бот. Още кул. Събираме кол и спираме епизода. Окей. Събрах го, 22 кола. Окей. Спираме ли? Чай, че аз събирам. Намерих и айрон даже. Аз отивам да експорна там. Крипър. О, убих го. Колко кол има тук, леле? Но аз намерих бая айрон. 13 айрон. Хайде да спирай клипа, че нямам търпение да експорвам. Добре, Вибокс, това беше от мен, Митич от Тъла и Ево Гибота.